Здравейте и добре дошли в студио Български кетч. Днес с нашите паналисти, журналиста Илян Койчев, анализатора Хектор Харманли, експертен анализатор, Точно така. и квизмастъра Дани Джалев сме се събрали тук, за да обсъдим предстоящото шоу на Българската кетч лига Бойни редици на 17 май. Дани Джалев и Илян Койчев бяха с нас и в Пловдив преди 2 седмици, когато беше нашето събитие Кетч Майна. Господа, очакваме от вас да разкажете вашите впечатления от шоуто. Илян? Ами да започвам първо. За мен беше изключително специално и в личен план, защото това беше първото кетч шоу, на което успях да заведа и жена си. И беше изключително емоционално тази гледна точка. Шоуто беше брутално. Брутално в целия положителен смисъл на думата. Хората се забавляха изключително много. Държаха ни под напрежение през цялото време. Хората в залата така приеха при сърце всичко, което се случи и беше абсолютен кеф. Дани? Шоуто наистина беше много добро. Мачовете като цяло изключително добро качество. Останах много впечатлен от уменията на някои от участниците. Включително адски много се зарадвах и от дебютите на някои от участниците, които доскоро си мислех, че рано са приключили с цялото нещо, но като ги видях, изключително много се зарадвах. Много позитивни емоции. Само напред продължаваме. Аз сега си спомням, знаеш късно. Хектор май беше. Да, И аз Хектор бях беше там, там, колега. но Хектор не беше в публиката. Хектор беше заед с други свои задачи, за които той ще разкаже само след малко. Но ви благодарим изключително много за мнението и за обратната връзка към мачовете, защото нашата академия, както хората знаят, съществува от по-малко от 2 години. И това кетчистите да получат такова признание за мачовете, наистина оспорваните мачове, драматични, които те успяват да създадат, е изключително голям комплимент и смятам, че това в конспекта на целия европейски кетч смятам, че е сериозна заявка. Хектор, твоето мнение за шоуто в Пловдив? Моето експертно мнение за шоуто в Пловдив. Твоето експертно мнение за шоуто в Пловдив? Благодаря, че го повтори и аз го казах. Моето експертно мнение беше, че макар шоуто да беше абсолютно прекрасно като организация, публиката не беше на ниво. Те не възприеха така, както трябва да възприемат присъствието на един крал, като крал Алесандро, когато аз имах честта и удоволствието да представлявам на шоуто. Публиката се държа отвратително към него, освирка го, но допускам, че просто му завиждат. Все пак хората не харесват такива като тях. Те виждат един успешен човек и затова не го и харесаха. Ама Хектор, ти имаше много арогантно послание, бе, човек. Имаше много арогантно послание. Аз бях част от тази публика, затова говоря от нейно име. Много арогантно послание имаш. Сега, моето послание беше написано така, че да бъде разбрано. Аз трябваше да сляза около 7 нива надолу, да не кажа 6-7 нива надолу, за да ме разбере тази публика. И затова сега аз опитвам се да говоря на техния език. Аз какво да направя, че езика на хората е просташки. Говорейки за проклятието на успешните хора, Майкъл Ковач е решил да възпита Коби на определени ценности, които той заложи още на първото ни шоу Първи сблъсък. Не знам дали помните, това беше през септември отново на Пиротска. Аз съм много скептичен към всичко това и се опасявам, че Коби трябва да бъде малко по-решителен в отношенията си с Майкъл Ковач. Струми се, че от неговата перспектива той е решителен. Той казва, това е моят треньор. Аз от ден първи слушам това, което той казва. Той работи до момента и го виждаме, защото Коби печели. И кариерата му се развива положително. Ходи в чужбина, вече се бива всякакви престижни шоута с още по-престижни опоненти. Обаче докъде ще го доведе всичко това? Защото вече видяхме именно називна заплаха, това, което се случи, и как Коби бе готов да пренебрегне своя приятел Виктор Миленов, шахматиста, и да отстъпи от ринга само защото Майкъл Ковач му го каза. Трябва ли Коби да бъде толкова послушен? Не трябва ли, как да кажа, малко да събере топките в едно сакче и да си ги вземе вкъщи? Както споменахте вече, на зимна заплаха се случиха определени неща. Матчът между Коби и шахматиста беше прекъснат именно от Ковач. Имам чувство, че на стари години все още е жаден за слава. Хубаво е, това партньорство да го има, но в даден момент, ако Коби иска да печели, според мен ще трябва да се откъсне от своя треньор и да направи този преход.
Дали вече като добър или като лош герой, това само той може да си го реши. Факт. Майкъл Ковач до момента е показал, че е много влиятелна, поляризираща фигура. И със сигурност едно такова действие от Коби би му коствало много и да вземе това решение като цяло. Хектор? Аз разбирам човек като Майкъл Ковач, защото и аз смятам, че трябва да бъдеш, за да бъдеш шампион, трябва да си готов на много работи, на непопулярни неща. И мисля, че Коби най-накрая го е научил. Той най-накрая ще стане шампиона, който Ковач иска да бъде. Тоест ти казваш, че Майкъл Ковач ще го научи на тъмните изкуства на кетча. Майкъл Ковач, като един Сивърс Снейп на Българската кетч академия, ще го научи на най-доброто от своя арсенал. И даже, честно казвам, смятам, че Коби от самото начало го има това в себе си и сега ще го изкара. Какви бях тия комплименти към Ковач, човек? Я нарисувай Ковач, виждам, че Коби си го нарисувал, нарисувай Ковач, хванати и за ръце, може едно сойчице да добавиш там. Освен това, ще има отборни титли на Българската кетч лига и началото ще бъде дадено на 17 май на бойни редици. Турнира се очаква да бъде оспорван, очаква се да бъде дълъг, ще се реши в няколко шоута последователни. И се очаква да видим отбори от европейската сцена, както и отбори от академията. Имате ли вие предположения, кои биха били участниците от името на академията, които да се съревновават с тези европейски грандове? Евентуално, споменавайки шахматиста и това, което се случи в Пловдив след този страхотен троен матч, който си изпретнаха заедно в компанията на, ако мога така да го нарека с неговия си образ, Жоро Вайса и Никести. Очаквам Виктор и Жоро също да стъпят заедно на ринга и да участват в този турнир. Абсолютно ми взе думите от устата. За мен Виктор Миленов, шахматист, и Георги Стаменов са много добър пример за отбор, който може да бъде лицето на Българската кетч академия. Те имат добра химия заедно с тях, добра химия един срещу друг, както видяхме на последното шоу на Renegade. Така че, нали знаеш, понякога трябва да се позбиеш малко с приятелите си, за да ги опознаеш още по-добре. И мисля, че те биха били фаворит за това да бъдат първите отборни шампиони. Моя фаворит е, благодаря, че ме попита, колега. Моят фаворит е отбор Вишеград, Вайсград, защото те са с много високо бойно IQ. Те са били минали през хиляди ситуации, те са видяли много. Единственият шанс те да загубят е ако дойде някой още по-голям отбор. Например, може да видим всеки. Може да видим, ето сега освободиха New Day от контракта им. Не знаем дали не мога да ги видим тук. Не знаем дали не мога да видим, примерно, господин Джулиано Кари и неговите хора. В смисъл, все големи отбори, които може да видим в някакъв момент Българската кетч лига. Аз нямам представа в бъдещето какво ни очаква. Може да имаме огромни неща и този турнир може да бъде нещо огромно. Турнира за отборните титли се очертава наистина интересен. Както споменахте вече, Виктор Миленов, Джордж Стаменов, Никести бяха в отбор по тройки в Пловдив. Всяка една комбинация от тях звучи интригуваща. Последните югославяни направиха много силно представяне на Пируска предния път на зимна заплаха. Тим Вишеград винаги са заплаха. До момента те нямат загубен матч в лигата. Така че наистина има сериозни претенденти в турнира. Относно лигата, какви други отбори очаквате? Алиансите някак могат да бъдат дори непредсказуеми? Определено и в лигата, и в академията има доста таланти, които със сигурност чакат своя шанс за изява и като нищо могат да използват този турнир като едно стъпало, на което да покажат своите умения. Виждаме, примерно, господин Джулиано Кари как се разхожда с охрана, общо взето можем да го наречем. Бизнес партньори. Добре, така да го приемам, окей, бизнес партньори да бъдат, но тези бизнес партньори така доста симпатично се включват в неговите матчове, така че Подкрепяйки го, дават му енергия. Защото най-вероятно и той ги подкрепя в последствие. Този бизнес холдинг. Румънската школа, разбира се, не бива да я пропускаме, въпреки че редовно си ядат пердах от Ник и основните други, които са в академията. Те със сигурност биха желали, нали, да се включат, да продължат да парадират с това как румънския кетч е по-добър от българския
Нали, което е много странно, бидейки от факта, че ги предвожда шотландец. Но, нали, това няма да го коментираме. Разбира се. Предвожда ги международна фигура в световния кетч. Том Фултън, това е институция за мен, поне. С огромен опит и спорни ценности, факт. Аз първо искам да изразя своето неудовлетворение от това, че колегата до мен играе на бесеница, рисува си някакви неща и Той така си прави. Правя Експертен анализ в момента на ситуацията. анализатор. Това са отборните титли, Свали например. колеса, Само едната свалите ще го, направя сложете и, го, пийнете ще вода. направя и друга. Това е проява на неуважение към всичко това, което правим тук. Това е възможно най-високата трибуна на българския кетч в момента. Турнира за отборните титли. Турнира за отборните титли, аз бих дал едно предложение към българската кетч лига. Защо да не направят един вариант с така наречените Strange Bedfellows? С хора, които по принцип не се харесват, не се понасят, но ще имат обща цел към това да спечелят първата си титла. А най-прекия път, знаем, че е чрез отборното злато. Така, например, защо да не видим VHS заедно с Коки, Каен, или да видим Ник Ести заедно с Алекс Шарков, или пък Ник с някой румънец. Аз знам, че той има особен афинитет към румънското. Може да се кръстят и БГ Мама Лига. Или нещо такова. Сега, но такъв формат би бил много интересен. Двама пичове, които не могат да се понасят, но трябва да играят заедно, да спечелят злато. Иначе няма да стигнат до българската кетчтито. Мога да си представя един отбор VHST между VHS и Ник ST. И това би била страхотна комбинация заради VHS, да подчертая. Но все пак би било интересно. Да. Имам усещане, че комбинациите са безброй. Тази точно не знам дали ще я видим, Хектор. Но виждам, че работиш по въпроса. Като не ви се правят пари. Господа, време е да обърнем внимание на нашия главен матч, който е обявен вече. Който ще е със залог българската титла. И там претендент ще бъде не кой да е, а ветеран от 20 години. Фабио Ферари от Италия срещу нашия шампион Дамян Тангра. Не ме карай да рисувам Ферари, моля те. Защо? Не мога. Хектор, като цяло, не е окей да рисуваш, разбираш? Сериозно предаване, сериозен формат. Аз виждам, че това е начин да се изразява. Това е експертният ми анализ. Аз го правя чрез графики. Това се наричат графики. Тоест ти си графичен анализатор. Експертен графичен анализатор. Так, матча между Фабио Ферари и Дамян Ега, Тангра. накратко. Говорейки за големи залози и за матч с изключителна важност, матча между Фабио Ферари и Дамян Тангра предстои за българската титла. Аз се опасявам много дали Тангра ще успее да се справи с това числено преимущество, с което той се справи предишния път, имайки срещу себе си +1, защото тогава знаем, че при успешната му защита срещу Тома Руфа, Джани Валет се намеси, Дамян се справи с това, но сега се говори усилено, че в ъгъла на Фабио Ферари ще бъде Тома Руфа, ще бъде Джани Валета, чува се, че и близък до сърцето на Фабио Ферари ще бъде на това шоу. Това числено преимущество не знам как Дамян ще успее да се справи с него, защото до момента ние не сме видяли има ли Дамян Тангра приятели всъщност в българската кетч лига. Защото да, той е един от първите им ментори. Ще излезе ли някой да го подкрепи, да му помогне в момента, в който той най-много има нужда? Да, българската публика е там. И в момента в ушите ни звучи Пиротска 5 как скандира българи юнаци. Изключително изживяване, макар да съм бил на огромни стадиони, където се скандирало това нещо. Но ще се справя ли Дамян? Численото преимущество около ринга. Да, по-малко са хората спрямо всички в залата, но пък знаем, че домакинската подкрепа понякога може да е едно с две острия. Пред Дамян наистина има голямо предизвикателство този път. Както Илян спомена, на предишното издание в Пиротска му се наложи да се изправи не срещу един, срещу двама. Този път количеството се увеличава. Наистина не е ясно дали ще има кой да му помогне в тази ситуация, защото все пак нали, има един много хубав български израз, че ако сам не си помогнеш, никой не може да ти помогне. Това, което на мен по-скоро ми е интересно обаче, да, от цялата кетч лига, цялото нали, кетч общество, академия, всичко останало тръгна от Дамян. Той беше нали, човека, който
посади основите, от него започна да се разраства цялото това нещо, появява се на шоутата, защитава своята българска титла. Интересно ми е в случая какво ще се случи, ако тази титла премине в ръцете на някой друг човек, който не е българин. Според мен Дамян Тангра не обича България. Аз мисля, че именно защото е шампион, той знае, че когато си шампион, го правиш за себе си. Не го правиш за България, не го правиш за феновете, не го правиш за дечицата там в публиката, дето ти носят мърча. Правиш го заради себе си. И той го знае добре. Затова е шампион. Факт е, че европейския кетч е на България. Благодарим за включването на Дани Джалев. Очакваме неговата компания отново скоро и очакваме да го видим на Пиротска 5 на 17 май за бойни редици. Сега с нас е човека, който ще застане между Дамян Тангра и Фабио Ферари по време на главния матч на събитието, където ще е заложена българската кетч титла. Мистер Лински, good to see you. Thank you for having me, guys. You have a big pressure upon you. You'll be the man in the middle for the title match. The title of the Bulgarian League that is going to be held between the champion Damian Tangra and Fabio Ferrari, a person with 20 years of experience. What do you expect being there? Wow. Well, again, you got two highly professional athletes in the ring that night, and like you say, I'm going to be in there, the third man in the ring, but I will call it down the middle. But both athletes traveled all around the world, great wrestlers. For sure, you have a lot of experience, 20 plus years of experience. You've been to TNA, you have been to New Japan shows, and now you have the pressure of being there on May 17th between those two title contenders. Where does this match rank in your personal career, having so much stakes? We're making history, guys, here in Bulgaria, right? You know, it's a new territory. It's, Bulgaria's thrown its hat into the wrestling ring. So it's high stakes for both wrestlers. Both wrestlers are going to want to prove their worth within the wrestling world, and they're both going to want to make a name for themselves, but in Bulgaria. If this may exactly, so they need to establish this. So either man coming out on top of this, whether it be the champion retaining his title, or do we see a new champion crowned? The eyes around the world are watching Bulgaria at the moment. Trust me, eyes all around the world are watching Bulgaria at the moment. So, yeah, very honored to be there. We've had 2 sellout shows, heading for a third one. Who knows what's going to happen? Like I said, there's a lot of pressure on both wrestlers. For sure. And keeping in mind that this is not the only title match that we're going to see on May 17th. The title championship is going to be defended by Natalie Sykes, who is going to be challenged by Monica Passeri, Monica Passeri is a wrestler with, again, a lot of experience. She has been to NXT, and also she's a significant person in the life of Fabio Ferrari, who we already discussed. Does this matter in the whole landscape of the show, Mr. Linsky? Everything matters. All eyes at the minute are on Bulgaria, seeing what is going to be produced in Bulgaria, seeing what the Bulgarian wrestlers have to offer to be shown around the world. But also, like you say, there's a lot of experienced wrestlers that want to come to Bulgaria, that want to make a name for themselves in the eyes of the Bulgarian fans. So pressure, I would say pressure is more so than, I'm not saying there's no pressure anywhere else around the world, don't get me wrong, but because it's a new promotion, establishing itself, like I say, eyes all around the world. So yeah. And also, why is he drawing flowers? I'm trying to draw the Bulgarian flag, but I cannot find the white color to draw the top color. I cannot find that. If you can, we were forced to have 2 panelists, and this was the solution. Now, Mr. Linsky, panelists. Is he an expert? He had no job to do Expert today. analyst, yes. Expert.
can I? Graphic expert analyst, this is what Yes. I have a question, an expert analytical question for our much honored guest. Mr. Linsky, you've had your fair share of matches. You've refereed for a whole lot of people, including here. I personally want to know which are the biggest cheaters, the guys that fight most dirty, and why are those guys like Nick St, like Viktor Milenov, like George Stamenov? Why do these guys do that? You're saying that Nick St and they cheat? Yeah. What about your guys? What he meant to ask Mr. Linsky, what would it mean for the Bulgarian scene for the title to change hands to a Wow. person from the European scene and not a Bulgarian? Okay. So I mean, there's pros and cons with everything like that. If the title happens to change hands to someone outside of Bulgaria, then what does that mean? Well, it means that the title gets shown all around Europe, all around the world, because the defending champion will take that title and defend it elsewhere. You know, obviously, after the Bulgarian board look at that and say, yes, we'll accept for challenges to be taken out outside of Bulgaria. So it just means that more eyes are on the product. Yes, but knowing Fabio Ferrari, I don't know if he's going to be as keen on this idea as you think. But discussing the psychological edge, Because as you said, everything matters, every small thing. Both title matches have contenders who are related. Fabio Ferrari, Monica Passeri. Do they have, in your opinion, the psychological edge for the titles to change hands? I mean, yes, of course. I don't know of any wrestler that's going to come into a match or begin a match with a mind outset of, can please take it out, honestly. Wow. Yes, I apologize. The fact that there's relationship there between the two, is it a factor? Potentially, because they'll be boosting each other's, confidence, ego. Do you know what I mean? They obviously want to impress each other in their respective matches. So, yeah, psychologically, that probably will have an effect. thank you, Mr. Steve Linsky. Време е за последният ни гост, който ще бъде участник в поредния обявен матч. Той спечели правото да се бие с Том Фултън, треньора на Румънската академия, когато победи трима от неговите ученици. След което той успя да победи Джакс в главния матч на Renegade Wrestling. Така че посрещнете нашия последен гост за днес, Ник St. Стефанов, защо неговия стол е по-хубав от моя? Аз съм принуден на градински стол да седя. А гледай той на какъв стол седи. Ти трябва да си щастлив, че не ти го разбивам с това в главата в момента. Хектор. Извинявам се за моето облекло, но преди 20 минути получих текст от господин Хектор, че трябва да съм тук. Това предполагаме трябва да се случи. Той за малко да пропусне участието си, аз за това, т.е. исках да кажа, уведоми го на време, не исках да пропуска, исках да бъде тук малко. Да, бях в фитнеса, тренирах за... Ти добре, че не чух какво говореше за теб. Добре, че не чу. По-добре. Прекрасни работи, тишина. Не? Да. Ник, очаквате изключително важен матч и то срещу треньор. Ти като човек, който мина през Българската академия и си там от ден първи, мина през какво ли не, най-после имаш шанс в Българската кетчлига пред куп хора на Пиротска 5 да се срещнеш 1-1 с треньор от друга академия, който твърди, че нашата не е толкова добра. Каква ти е нагласата за този матч? Нагласата ми е много странно, че трябва реално да се състезавам срещу наш треньор, който вече не е наш треньор и то по едни определени причини. Всички виждат как Том Фултън се държи, как учи неговите хора, какво да правят и как да се държат. Кетчър винаги има един определен етикет и хора като Джеймс Мейсън ни показват как трябва да го спазваме и колко трябва да... Въпреки, че не харесваме някои хора, че трябва да се държим възпитано и да им казваме, когато трябва да се случат някои неща. Какво криеш там?
Абсолютен профан. Нищо, да, Абсолютен това е... профан. Стефанов, какво сте ми Абсолютен драскал профан. на таблета? Безсрам... Той ми го взе преди малко, докато се сменяха гостите Хектор, дай и сменяхме чашите Аз първо се радвам, че в нашата компания задигне малко нивото на разговорите, защото Хектор не допринася особено за това. Как го затварям това нещо? Ник, аз имам своите съображения спрямо теб, човек. Защото той ги вади тия румънци, Том Фултън от всякъде непрекъснато по всякакъв начин. И аз не знам дали българската кетч къде ще успее да смогне с това темпо. Да, имаме много ученици, да, на наша територия мача, ама ще излязат ли достатъчно хората подкрепят. Защото видяхме, Жоро Стаменов и Виктор, шахматисти, помогнаха последния път в Пловдив на Реселмайна, където ти записа 2 победи в една вечер, но ще успеем ли да ни смогне на тия румънци, които Фултън прави. Да, Освен това, ти готов ли си на всичко? Защото Фултън е готов на всичко, за да спечели един матч. Готов е да измами, готов е да те прецака, той няма никакви скруполи, човек. Готов съм на всичко. Сега имахме още на шоуто в Пловдив. Бях контузен. Имах 2 мача, които след това се случиха едни неща, че нали, румънците са доста безкруполни. Както хората видяха, бяхме атакувани в гръб. Милен още го боли главата, не може да гледа светлините, може да е с комоциум. Ме боли рамото, цялото ми е синьо и лакътя, но това няма да ме спре просто да завърша това, което съм започнал и най-накрая да приключи тази сага, както всички обичат да казват румънска сага и да минем към други проблеми. Страхливец. Да, аз кикнах. Няма нужда, благодаря. Добре съм. Колега Стефанов, с цялото ми уважение, румънската школа е доста класна и с цялото ми уважение към Ник Ести, който е тук до мен и знае, че го уважавам. Том Фултън е по-добър, не мога да си кривим душата. На бойни редици, с голямо съжаление, Том Фултън ще го победи. Ще го победи в честен двубой. Значи, чисто физически, така легне няколко пъти върху него, му ще го размаже физически, защото те килограмите... Тоест, Хектор, казваш, че Том Фултън ще победи Ник Ести на бойни редици. Да, това е моята прогноза. Залагаш ли си папилка? Имам 7, така че да. Добре. Ще си говорим след това. Ти там ли ще си? Да. Нямам търпение. Вип ложата горе. Това. Що не си близо до ринга? Не искам да ми се мятат някакви хора. Възможно е някой да падне върху теб, да. Умишлен или неумишлен, кой знае. Благодарим ви, че бяхте с нас. Очаквайте нашето шоу Бойни редици на 17 май в Пиротска 5. Благодарим и на нашия гост Ник Ести. И аз благодаря. Панел, Момчета. Довиждане. журналиста Илян Койчев и Хектор Харман. Уволнен сте.